момента слагам, пробивам двете репетитория, които пробивам много да стъпла, ще го посреди този какво направи. И една лапа. Сиви. Калкетто. Иначе има глас и свет, и още неговото ареното го направи тук много. Бял, червено. Бял, всички цифри бял, само червено, където се трябва. На гласа светопроводи, които там слагат и от това. Един прожектор долу на вратата си почна да подписва прожектор. Отвориш, става едно петно долу, с неделната на бялка. Не, което мотив не знам, че е толкова. Нека стига. Едната дето свети най-мотив. Да, ли не знам. Да. Второ, какво свети горе, най-мотив. Повечето по-скъпия клас по всичките му долу. Ако да отвориш вратите, без това ти свети горе. Да са отворени. Отвори вратите, не. Тука? Не. Нали по принцип те има, но основното, което след като отвориш вратите, светят вратите долу. На пътя, червено с бяло повечето. И под жабките, където са педалите, света долу. Сядаш, турите гаснат, разбираш ли? Не, че ни караш. Зачем тебя сюда сделал? Просто образу говорит. Да, если включить копчик, то включить не можешь. Можно выключить. Та Honda има откараше силки, когато. Защо да нещо по-малко?